изучавам за последен път. Може смеси веществата, сълзите текат. Таската ми подава е проверките. Аз ги смесвам и се моля да не гръмнате. Но ето почва нещо да кипи и аз падам на колене и се моля към всички богове да не гръмнеме. Но ето почва нещо да кипи и аз падам на колене и се моля към всички богове да не гръмнеме. Изучавам за последен път. Може смеси веществата, сълзите текат. Таската ми подава е проверките. Аз ги смесвам и се моля да не гръмнате. Но ето почва нещо да кипи и аз падам на колене и се моля на всички богове да не гръмнеме. Но ето почва нещо да кипи и аз падам на колене и се моля на всички богове да не гръмнеме. Изучавам за последен път. Може смеси веществата, сълзите текат. Таската ми подава е проверките. Аз ги смесвам и се моля да не гръмнате. Но ето почва нещо да кипи и аз падам на колене и се моля на всички богове